Още трима души се присъединяват. Добре. От нашия екип вече виждам освен доцент Драганова и Зорница Стоянова, професор Зорница Стоянова, Петко Цветков. Браво. Нашия много близък съмишленик, професор Юлия Дойчинова. Също от УНСС. Да. Станимир Стойчев, здравейте! Много се радвам да ви видя и се радвам, че имате интерес към нашата тема. Иновациите в земеделието също са много силно свързани с градското земеделие. Здравейте на всички! Радвам се, че съм част от, ще бъда част от този семинар. Здравейте! Интересно, макар че работим с селски общности, градското земеделие ми е интересно. Ами специално и с вашата ниша, може би в бъдеще, именно в градовете, може би ще има място за така лесно достъпен зелен фураж през цялата година. Точно фураж, едва ли ще им трябва да град. Но, ами на тези, които отглеждат някои животни. Пази Боже, ако трябва и градските хора да гледат животни. Чудесно, значи започваме вече, но така, това ми хареса, започваме вече да имаме и теми за дискусия. Като се знае, че, например, градове са и Съединение, и Брезово, Раковски, Перущица, определено имат нужда от фураж. Преди години имаше спор за Хисаря, искаха да им забранят да отглеждат животни, за това, че са курорт. Интересно. И тази тема с това какво разбираме и какво е ценно от градското земеделие, ние днес ще споменем. Ако искате, колеги, да започваме. Или включвате се нови? Аз мисля, че не, няма други чакащи. Да. Така че ако не възразявате, можем да започнем. Благодаря на всички, които се включиха в уебинара на нашата секция. Секция общности и идентичности в Института по философия и социология при БАН. Този уебинар е посветен на градското земеделие, градско земеделие, качество на живот. Това е темата на проект към фонд научни изследвания на колектив от учени, както от нашия институт, така и от други университети и институции, ръководен от доцент Мариана Драганова, както и на книгата, която беше публикувана през лятото на миналата година в издателство Шпрингер, публикувана на английски с заглавието Urban Agriculture for Improving the Quality of Life, Examples from Bulgaria. И тук искам да споделя изключително радостната за нас всички новина. Тази книга е с отговорен редактор доктор Дона Пикърт. Тази книга вчера на Общото събрание на института беше одобрена от всички колеги след гласуване за научно практическо постижение, за научно-приложно постижение на нашия институт в една много оспорвана конкуренция с други значими книги, на специални броеве на списания и научни трудове. Така че честито на екипа, който е работил върху изследването, който е работил върху книгата. Това е постижение за българската наука. Това показва видимост на нашите научни разработки в чужбина и надявам се видимост и на нашите социално-економически, културни и всякакви проблеми в чужбина. Давам думата на екипа и на доктор Дона Пикърт да
представят своето изследване и своята книга. Заповядайте. Благодаря ви много, професор Келиан, за това въведение. Да, наистина целта ни днес е от една страна да представим обобщени данни от нашето изследване, което проведохме от 2017 до 2020 година, което се опита да и положихме много усилия да покажем дали има и какви връзки има между практиките на градско земеделие и качеството на живот, по-конкретно в София. Разбира се, да представим на по-широка аудитория нашите данни, защото в интерес на истината ние до сега сме представили много голяма част от тях в различни научни издания, в конференции, но не сме имали възможност да разговаряме с различни типове актьори и ще се опитаме да го направим в малко по-дискусионен формат, не в лекционен. Разбира се, в няколко подтеми, момент само да си задвижа презентацията. Това е един скриншот всъщност от уебсайта на нашето изследване, който все още се поддържа. Ние си поддържаме сайта. Може да намерите в него обобщени резултати, видеопрезентации, в които представяме данни от изследването, също на наши колеги, които участваха на нашата финална конференция. Имахме възможност да чуем данни от Китай, от Бангладеш, от Южна Америка, може би и на вас това би било интересно. И това, което ние ще направим днес, е да на първо място да ви въведем накратко, разбира се, в целта и характера на изследването, и след това да обсъдим три различни подтеми, като идеята е след всяка тема с кратко представяне от нас, да включим и вас с вашите въпроси, с коментари ви с, може би, насоки на къде да продължим търсенето, защото градското земеделие наистина е необятна тема. И така, накратко ще обсъдим въобще за какво говорим, когато споменем това понятие градско земеделие и дали е необходимо всички да разбираме едно и също под него. И съответно, ако не го разбираме, до какви митове води това и съответно дали те имат някакво основание в реалността. Важните и смятам много интересни резултати, които искаме да ви представим, са в посока на това каква е нагласата към градското земеделие и към природата на столичани като цяло, от гледна точка на това, че когато обсъждаме с практикуващи, с местната власт, какви да са следващите стъпки за развитието на градското земеделие в София, много често изниква въпросът за това как това ще бъде прието по принцип от всички, местните общности, не само тези, които биха искали да се занимават с градско земеделие, и смятаме, че ние произведохме много, много важни данни в тази посока. Тоест, как би се приело и как се приема изобщо градското земеделие, и разбира се, какви са конкретните ползи от него. Като ние тук ще се концентрираме до голяма степен върху ползите, които открихме в социален план. Защото след малко доцент Драганова ще ви запознае с характера на изследването. Ще видите, че то беше мултидисциплинарно в повече от една област, но ние специално днес в нашата, от името на нашия социологически екип ще ви запознаем основно с социалните ползи. И така, и пак преди да дам думата на доцент Драганова, бих ви помолила всеки в чата да си напише името и какъв интерес има, от каква гледна точка има интерес към вебинара днес, в каква роля. Съответно, ако от сега имате някакви конкретни интереси, които бихте искали да споделите и да насочите дискусията, има време, има възможност, гъвкави сме. Така че заповядайте. И след като приключи доцент Драганов, аз бих помолила, без да съм предупредила за това, Георги, ако може като асистент и така
добър да предложи помощта си, може би да обобщи в това, което се е постъпило в чата. Георги, съгласен ли си? Да, разбира се, ще следя чата и ще казвам какво постъпи към нея. Много ти благодаря. Казахме вече, вебинара сте записва. И така, доцент Драганова, заповядайте. Доцент Драганова беше ръководител на екипа, на целия изследователски екип по проекта финансиран от фонд научни изследвания. Да считам, че ми даваш думата. Да, давам думата, да. Доцент Драганова. Да, аз ще движа слайдовете. Ако нещо смятате, че не се справим добре, може да ме насочвате. Да, добре. Благодаря, Дона, за думата. Аз преди да кажа няколко думи уводни за проекта, преди да Дона да пристъпи към същността на, нали, на презентацията й, искам да, така да се радвам и че много хора виждам, че участват в този уебинар и приветствам секцията, която организира този публичен форум, защото мисля, че градското замеделие все още е нова тема в България и мисля, че дори нашия проект е, бих казал, един от така пионерите в разработването на тази тема и в теоретичен, и в практичен план. И приветствам всички участници, които са или сподвижници, може би, или хора, които се интересуват, или пък някои, които просто има любопитна темата, така че все още без да знаем колко и души откъде участват, благодаря за тяхното присъствие. Наистина ще кажа няколко думи уводни за самия проект, протичането му. Преди всичко, идеята за едно мултидисциплинарно изследване на феномена градско земеделие, не просто като традиционни земеделски практики, а по-скоро като социален феномен, и влиянието му върху качеството на живот върху градските общности се появи при нас някъде още през 2012 година, когато двама колеги, Дона и още една наша колега, която не присъства днес, участваха в европейската мрежа КОСТ за градско земеделие, която беше събрала учени с различен профил, с цел да проучат формите и функциите на градското земеделие в Европа, където то доста по-рано, бих казала, се развива и като форма, и като резултати. От тогава ние започнахме да работим в института за търсене, нали, на нови знания и практики за градското земеделие. Преди всичко решихме на примера на София, защото смятаме, че то така първоначално беше получило най-широко разпространение в столицата, имайки предвид и все пак териториалния обхват. Но разбира се, искахме да видим какво е влиянието на тази нова форма или проявление на земеделски практики върху качеството на живот на една такава голяма териториална и социална общност, каквато са сторичани. Този натрупан опит първите години ни даде така кураж ние да кандидатстваме в фонд научни изследвания към МОН, и именно с идеята да направим едно мултидисциплинарно изследване, не само социологическо, но от гледна точка на икономически проблеми, екология и ландшафтна архитектура. Кандидатствахме и в края на 2016 година нашия проект беше одобрен. Той продължи близо 3 години, имахме едно удължение заради пандемията, така че в общи линии малко се проточи нашата работа, но пък това ни даде възможност да осмислим и първите резултати и след това да преминем от една в следващите фази на изследването. Така, самия проект, както казах, беше осъществен най-вече в периода 2017-2020 година. Основната цел беше да проучим доколко и чрез какви механизми градското земеделие има потенциал да повиши качеството на живот или поне отделни елементи от качеството на живот на градските общности, предимно в 4 аспекта – социален, икономически, пространствен и екологичен. За целта, както споменах, се сформира един
мултидисциплинарен екип. От нашия институт участвахме 5 социолози, главен асистент Дона Пикър, главен асистент Галя Колева, професор Емилия Ченгелова, доцент Албена Накова и моя милост, икономиста, доцент, вече професор Зорница Стоянова от УНСС беше също член на нашия екип, и доктор Нина Толева, която мисля, че за съжаление днеска не присъства, която е ландшафтен архитект от УАСГ. На по-късен етап в нашето изследване се включи и еколога Петко Цветков, за да участва да и да провежда екологичното обследване. И така бяха проведени 4 научни изследвания, всяко със своя методология, като, както Дона спомена, ние днес ще се фокусираме само върху социологическото изследване, тъй като публиката е разнородна, и затова ще представим накратко някои от изследователските методи за социалния и за икономическия анализ. Ако има въпроси, после може и нали, в другите изследвания нали, да се или в някакъв следващ форум да бъдат изяснени и другите изследвания. По отношение на социално-икономическия анализ, първо направихме така наречения desk research, който беше анализ на общински стратегически документи, програми, проучвания с потенциал за градско земеделие, които имат своите икономически, социални или екологична значимости като дейности на територията на Софийска община. Проведохме като качествени методи 25 дълбочинни интервюта с градски хоби градинари, с селско-стопански производители, които продават своята продукция, с активисти и представители на различни неправителствени организации, образователни институции, които практикуваха или имаха такива пилотни проекти в техните институции, а също така с общински власти и не на последно място с потребители на продукти на градското земеделие, като ресторантьори, някои търговци и други. В рамките на качественото изследване осъществихме също 5 фокус групи с различни представители на заинтересовани страни, които ни бяхме идентифицирали и които ни дадоха много ценна информация по-късно за това да проведем и едно емпирично социологическо изследване върху извадка от гражданството на София. Също в рамките на качественото изследване трябва да спомена и 5 експертни становища или оценки, които получихме от различни експерти, които задълбочиха нашите познания по отношение на архитектурни, екологични, водни ресурси и така нататък. И по същия начин те ни дадоха допълнителна информация за провеждане на количественото изследване, както и по-нататък за пространственото и екологичното изследване. Споменах, че бяха проведени тези екологично и пространствено изследвания, но нали, казахме, че ние няма да се спираме подробно на тях. И смятам да дам думата на Дона да продължи с основните резултати и въпроси, които тя каза, че ще акцентира в настоящата презентация. Благодаря за вниманието. Много благодаря, доцент Драганова. Може би защото не бях подчертала с болдното емпирично социологическо изследване, всъщност то е в сърцето на нашата работа. Да, ти ще го споменеш като резултати, вероятно. Да, но все пак това е базата, на която ние събрахме много ценна информация, която смятаме, че е новата, е голяма част от новата и важна информация за София. На базата на данните от качественото изследване, ние направихме един изключително подробен въпросник, да не кажа изтощителен за респондентите, с който анкетирахме 750 души от 3 района на София. Избрахме 3 района на София, за да бъдат максимално близки и релевантни за различни типове на райони, централен, Триадица, квартален, така го нарекохме, жилищен, младост,
и Панчарево като крайградски. Разбира се, данните за различните райони, които получихме, показват и тези разлики, но като цяло имаме висока степен на увереност, че тези данни, които са представителни за всеки един от три района, ни дават доста достоверна информация за състоянието, за нагласите, впечатленията от градското земеделие в София като цяло. Сега, мога само да се върна назад към нашия епизод с запознаване. Георги, би ли казал какво постъпва в чата? С кой ни е гост? Повече колеги, учени или имаме и... Ами, комбинация е. Да. Така че просто се представят хората, но да. Да, добре. Добре. Но комбинация не сме само социолози, което е плюс. Да, чудесно. Тоест имаме и по-практически насочени гости от неправителствения сектор бизнеса. Да. Добре, много благодаря. Към момента имате ли някакви въпроси относно самото изследване? Все пак стъпваме на негова база, затова искахме да ви запознаем накратко. Само да видя дали да всички са на лице. Ако аз не виждам вдигнати ръце, но вие искате да зададете въпрос, не се притеснявайте, може да прекъсвате. Просто не гледам през цялото време за реакциите. Добре, значи няма за сега допълнителни въпроси. Мариана Драганова спомена и за другите две изследвания. Това върху ефекта върху околната среда и пространствения анализ. Нашия колега Петко Цветков е тук, той е готов да отговаря на въпроси. Като цяло задачата беше да се изследва замърсяване, главно с тежки метали на почвата и водата за поливане в градски зеленчукови градини. Също така да се наблюдава биоразнообразието в същите тези три зеленчукови градини, за да видим дали наистина може да има да се говори за ефект от градското земеделие върху биоразнообразието. Това се случи в няколко различни сезона. И както се очаква, имаше и анализ на литературата по отношение на очаквания ефект на градското земеделие върху градския топлинен остров, защото това е тема, за която се обсъжда много често в литературата. Петко, ако пропускам нещо важно, моля те, намеси се. Благодаря, задължително. Да. Добре. И относно пространствения анализ, който бе извършен от архитект Нина Толева, тя направи наистина много, за да се обобщи на едно място. Ресурса, поземления пространствения ресурс, който има и воден за градско земеделие в съответните три района, за които ние вече споменахме. На страницата на нашия проект, за която вече споменах, могат да се открият картите, включително интерактивни карти, които тя направи. Това е нашата страница, така изглежда. Вътре са и тези интерактивни карти под рубриката резултати. И наистина с много от нещата ние няма как да се спрем на всичко, но ако имате интерес, заповядайте, разгледайте страничката. Тук всъщност да, съм посочил как да се стигне и до видеопрезентациите от нашата финална конференция, защото наистина в нея сме се опитали да представим по-скоро, може би, научно, но все пак максимално много това, което сме свършили. И тук също ще намерите и презентациите на нашите колеги от различни страни и от различни български участници, включително от София План, които представиха тяхната интерактивна карта за наличните ресурси и подходящи парцели за развитие на градско земеделие. Това е книгата, за която професор Келиан спомена. Тя излезе миналата година. Налична е и като електронна версия. Може да, ако искате да имате като собствено копие, но се интересувате само от
една дисциплина и само от един от някои от изследванията може да си да получите достъп до определени глави, но тя е налична също. Ние вярваме, че трябва всеки да има достъп до това знание. Тя е налична в няколко библиотеки, депозирали сме я в София, в Варна и в Пловдив. Така че ако имате интерес, заповядайте, можете да я прочетете за себе си. Сега, пристъпвайки съвсем накратко, защото, както казахме, не очакваме интереса от публиката днес да бъде толкова свързана с нашите методи и теоретична перспектива, но буквално с един слайд и за една минута, начина по който вързваме градското земеделие с качеството на живот, наистина много упростено, е чрез тази матрица. Тази матрица поставя две дихотомии в връзка една с друга. Това са жизнените шансове, жизнените резултати, които можем да имаме, основен елемент на качеството на живот отвън в контекста. Това са тези условия, които ни позволяват ние да се развиваме и да развиваме потенциала си по максимално добър начин. И така наречените вътрешни елементи на качеството на живот, т.е. как се материализират те, как ги преживяваме в личен план. Разбира се, това, което ние направихме, тези елементи, които са във всяка от тези клетки, са ефекти от градско земеделие, които ние сме идентифицирали в литературата. Т.е. ние тръгнахме оттам и търсихме начини и методи да ги проверим, дали те съществуват като такава връзка, измерима, наблюдаема и в българския контекст. И така, започваме с нашата първа подтема, ако нямате до тук някакви въпроси или коментари. Не виждам. Георги, ако види въпроси в чата, моля да съобщи. Какво е градско земеделие? Сега съм сигурна, че ако ви попитам и вас, всеки може би ще каже нещо различно. Попитахме респондентите в нашото ще го нарека представително изследване с тази овор, която казахме, той е представително за трите отделни района на София. И много показателно е, че над 40% от респондентите ни отговориха, че нищо не си представят, когато чуят градско земеделие. Съответно, информираността е много ниска. Съответно и негативните, между другото, това беше абсолютно отворен въпрос. След това беше една доста дълга работа да се категоризират отговорите в тези категории, които ние тук представяме. Имаше едни интересни 6% изцяло негативни и отрицателни отговори в посока, че това е, няма място в града за такава дейност, това е лудост, няма как да се отглеждат и не е смислено да се отглеждат зеленчуци и храна в града, защото атмосферата и изобщо средата е толкова замърсена. Това бяха очаквания, но и някои така наистина шокиращи отговори до тук. Сега, интересно е също да се каже, че пък съответно преобладаващите отговори в категорията, в които все пак имахме някакво съдържание, имахме занимания в градинки пред входа в блока. Тоест, тук е вече свързано с някаква локация, не просто отглеждане на различни растения или земеделски дейности. При всички случаи тези резултати до тук ни показаха, че трябва да търсим, може би, и корена на това, че имаме толкова неразбирания за градско земеделие, именно защото не се чува, не се говори достатъчно за това. Разбира се, аз бих казала, че в сравнение с 2018 година, 2019, когато проведохме това емпирично изследване, до сега картината се променя. Медиите са много заинтересовани, говори се по темата, мисля, че повече хора вече имат представа за какво става въпрос. И разбира се, няма един отговор на въпроса какво е градско земеделие. Градското земеделие има много форми, има много лица,
В никакъв случай то не е и винаги безкрайно добро и решаващо всички проблеми нещо. Не е феномен, който е панацея за градските проблеми в никакъв случай. И именно за това се изисква и по-задълбочено изследване на конкретните механизми, по които, чрез които то може да стане важно за града и полезно. И затова смятам, че и нашата работа е ценна. Това, което виждате тук, е само малка част от различните форми на градско земеделие в града. В ляво е една лична балконска градина с най-различни видове, не само декоративни и билки, зеленчуци, в очевидно на напълно урбанизирана зона. Горе в дясно е опитното поле на Лесотехническия университет. Изключително интересна дейност развивате. И изследователска, и практическа, разбира се, и търговска, т.е. те са и бизнес, освен всичко друго. А това долу в дясно е за мен една много хубаво илюстративна снимка на това, което е съдържанието на общностна градина. Именно храната, разбира се, храната е в центъра на всички тези практики, но далеч не е единственото, което е важно, и специално в общностните градини. Връзката на хората, пребиваването и споделянето на едно пространство и едно време и много лични дейности, като храненето, се споделя. Това е в градина за дружба. И да се върнем обратно на митовете. Това са данни от екологичното изследване, за да успокоим хората, които се притесняват или смятат, че задължително няма как в София да се произвежда годна за употреба храна. Всъщност данните говорят за това, че когато се направят, разбира се, съответните тестове на почва, на вода, можем да бъдем съвсем спокойни, че няма да си навредим и с консумирането на тези храни. Това, което виждате на тази графика, са резултати от изследване на замърсяване на почвата с 6 различни тежки метали в една от градските градини, в която се вижда, че макар в някои случаи съдържанието на тежки метали да надхвърля предохранителната концентрация, далеч е под максимално допустимата, и професионалното доклада, който ние получихме от Институт Пушкаров, които се занимават именно с изследване на здравето на почвата, си имаме становище, че тази почва е напълно годна за селскостопанска и отглеждане за селскостопанска продукция. И допълнително самата продукция също изследвахме, като по съвет отново на специалисти от института сравнихме кореноплоден зеленчук и листен зеленчук, съответно кел и морков, от същата градска градина с същия тип продукт, съответно кел и градина, от закупени от голяма търговска верига. И както виждате, всъщност, пак ги изследвахме, тук ги изследвахме за 4 тежки метали, няма нищо притеснително, не са по-вредни, да го кажа направо, произведените зеленчуци в градската градина в сравнение с тези, закупени от магазина. Дори напротив, при морковите виждаме, че съдържанието на цинк даже е малко по-голямо. Разбира се, това няма никакво значение, в края на краища всички те са годни за употреба. Тук трябва да подчертая, че това са ограничени. Не сме изследвали всичко, което би могло да се изследва, но просто показваме, че не е невъзможно и че не е даденост, че отгледането в града е замърсено, защото наистина замърсяването е главно от фини прахови частици, които са механично се отстраняват с едно измиване на продукт. Да не говорим за градския мед, който по същество няма как да бъде замърсен заради функциите, които пчелата има при пречистване на меда. Така че този мит сме го оборили до тук. Така, толкова за градското земеделие и някои основни положения за него. До тук, преди да преминем към следващата тема, имате ли коментари? А сега ще се опитам да видя.
ръчички. Не само представяне има до сега, като че ли? Има представяне само. Да. Ами добре тогава, за да имаме повече време и след това за дискусия, защото те първа ни предстоят според мен по-интересните данни. Продължавам нататък. А сега, когато говорим за нагласата на градското земеделие на столичани, специално от трети изследвани района, ще започна малко по-назад и малко по-индиректно. За нас беше интересно да проверим цялостната нагласа на хората изобщо за това какво им е ценно в града. По отношение на природата, по отношение на храната, по отношение на физическата активност, защото това е нещо, което е много тясно свързано с градското земеделие. Искахме да разберем има ли неща, от които са доволни, за да направим след това връзки между това дали онези граждани, които търсят повече връзка с природата, са тези, които може би и градинарстват повече. Така че това са някои данни, които смятам, че са интересни. Важно е според мен, че по-голяма част от половината, 63% смятат, че градската среда, в която ние живеем, не предразполага към активно общуване с природата. И едва имахме няколко въпроса, свързани с намеренията на хората да продължават да живеят в София и на какво те се дължат. Интересно беше, че само 17%, това е по-малко от една пета, обективно предпочитат живота в градска среда, просто защото тя им харесва. Т.е. те остават в града, защото смятат, че там има по-добри възможности за децата им, там има по-добри услуги, здравни, образователни, там е работата им, би им било много по-трудно да пътуват, ако не живеят в града. Но реално, запитани всъщност, харесва ли ви да живеете в града и в градската среда, в която живеете, само 17% казват, че наистина им харесва. Това според мен е важно. И съответно, 18% активно обмислят напускане на града и преместване в крайградска или извънградска среда. Като тези 18%, като основна мотивация за тези намерения, са нуждата им да общуват повече с природата за 30% от хората. Тоест, наистина, връзката с природата е важна. 14% биха искали да напуснат, за да си отглеждат сами храната. 14% от тези 18 биха искали да напуснат специално, за да си отглеждат сами храната. Тоест, у софианци, тези софианци, които ние интервюирахме, наистина имат отношение, имат желания и нужди, които са свързани с зелената градска среда, с общуване с природата и специално с желанието да отглеждат храната си. Някои допълнителни, да обогатим картината. Зададохме доста въпроси, свързани с определени ценности, които смятаме, че са релевантни към градското земеделие, но тук откроявам само 4, които според нас са важни. Консумирането на качествена храна е важна или много важна за повечето респонденти, кумулативно около 90%. Над 90%. Също така разхищаването на храна е сред... Важно е за повечето. Важно е да са близо до природата на хората също, както и да живеят в среда с зелени площи. Тук се оформя вече една картина на софианеца, който не бих казала е принуден да живее в София, но който има готовността да мисли в посока на това как да направи живота си по-близък до природата и как да се чувства добре в средата, в която живее. Един много важен въпрос, който ние държахме да запитаме и смятаме, че е ключов сред резултатите ни, е дали столичани смятат, че изобщо в града има място за земеделие. Защото в разговорите ни с градската администрация бяхме останали с впечатление, че има едно убеждение, че софианци смятат, че няма място за земеделие в града, но това не беше базирано на никакви данни. Затова даже една от основните ни цели беше да проверим именно това очакване. Това е така по отношение на животните.
както и господин Станимир Стойчев преди малко възкликна, оставаше и сега да започнем да гледаме животни в града. Да, така смятат около 80% от нашите респонденти. Това не стои така по отношение на растенията за храна. 64% смятат, че има място за отглеждане на растения за храна в града. Това за нас е важен инструмент, когато тук нататък говорим с всеки, всяка заинтересована страна, която по някакъв начин се бои, че ще засегне софиянци с това, че се развиват такива практики. И съответно, сигурно се питате, добре, какво всъщност показват вашите изследвания по отношение на реално занимаващите се с градско земеделие. Общия дял за всички 750 интервюирани е 26,6%. Декларират, че се занимават с градско земеделие. После ще видите, че това далеч не се изчерпва с гледане на цветя на балкона или подправки само. Като очаквано в Панчерево, като крайградски район, в където преобладават фамилни къщи с дворове, там този дял е 87,9%, а в Младост спада на 18,7%, и разбира се, за един централен район като Триадица това са 13,5%. Тук подчертавам, че не сме свързали във въпроса практиката задължително с практикуване на място, където живее този човек. Тоест, това, че 13,5% от отговорилите и жителите на Триадица практикуват градско земеделие, това не означава, че го практикуват в Триадица. Могат да го практикуват в, да кажем, в Вилно място, което е в границите на София, но това е важно уточнение, защото сме получавали такъв въпрос и преди. Но е важен по посока на това, че нагласа и такива практики съществуват. Съответно, личен опит с земеделски дейности, искахме да направим едно сравнение между занимавалите се преди сега с градско земеделие и с земеделие в селски райони. Моля да простите, че тази графика е на английски, но с две думи, в ляво трите стълбчета показват ситуацията за градското земеделие, като никога не занимавалите се с градско земеделие са 70,3%, а в момента тези, които се занимават с градско земеделие, както споменах и по-рано, са 26,6%. Никога не са го правили, правили са го преди, но вече не 3%. Интересна съпоставка е с земеделието в селски райони, като в миналото с такова са занимавали 19,2%. По-голяма част от тези хора са възрастни, преместили са се в София. Това показват нашите данни. В момента са 8,4% и от тези 8,4% също голяма част са възрастни хора, които също обявяват, че скоро ще спрат поради умора и изхабяване, както го наричат. Тази графика е важна от гледна точка на това, че показва, и ние го видяхме и в качественото изследване, че в София, в България все още има ценен капацитет и знания за традиционни земеделски практики и за това как, къде и какво може да се прави по отношение на земеделието, които ще видим по-късно и в анализа на социалните ползи, е един от начините да свързват и поколенията и да се предават знания. Защо се занимават с градско земеделие тези, които го правят? Голяма част от тях, най-голямата част от тях, просто им харесва сами да си произвеждат храната. Тези от вас, които също си произвеждат храна, може би могат да споделят по-късно дали споделят това чувство, че е приятно, че е вълнуващо. Много сходно и с сходен дял са и тези, които правят, за да си да произвеждат и потребяват здравословни продукти. Тоест има една вяра, че има едно вярване, че когато го произведеш сам, има шанс то да бъде и по-добро от това, което някой друг е произвел за теб и ти го е продал. Няма да минавам през всички други позиции, но искам да насоча вниманието ви за това, че
Така, ние ги нарекохме социално обвързващи мотиви, като например да се почувствам част от местните хора и съседска общност. Това е втората позиция. Както и за да създавам контакти и приятелства с други хора от района, са едни от най-низките. Тоест, мотивациите са изключително по целесъобразност за произвеждане на, храна, за спазване на традиции и не е толкова свързана с това да се създават нови контакти, мрежи за някаква социална свързаност, кохезия, интеграция. Преди да преминем и към следващата подтема за ползите от градското земеделие, по-конкретно, дали към момента имате някакви коментари? Въпроси? Няма. Добре. И тогава ще се ориентираме към конкретните ползи, които ние открихме. И започвам с това, че всъщност един от митовете, отново се връщам на митовете, по отношение на градското земеделие и причина за отпор в много разговори, които сме имали, е, че с градското земеделие градското земеделие не може да изхрани града. И разбира се, никой, аз не знам за някой да е твърдял, че може да се изхрани градското земеделие да изхрани града. Това, което е ценното на този тип практика, е, че всъщност чрез храната, чрез производството на храна се постигат много други ценности, много други общностни блага дори, други цели, които са заложени в най-различни местни стратегии, например за преодоляване на бедността, образователни, разбира се и екологични, икономически, че трябва наистина да разберем, че изхранването е последна, да не кажем, въобще не е някаква цел на градското земеделие, когато, разбира се, не говорим за бизнес моделите, защото имаме бизнеси в градско земеделие, включително и в София, където наистина целта е предлагане на някакъв продукт, който е за храна. И така, имаме ползи, които са насочени пак казвам, говорим за социалните ползи. Насочени са главно в посока образование. И в количественото изследване, и в качественото изследване, и в литературата, образователните ползи се подчертават като една от най-големите ценности на градското земеделие. Децата било то в организирани дейности, в училище, например, в опитно поле, или в извънкласни дейности, или с родителите им. Децата преживяват това, на което искаме да ги научим, на уменията, на знанията, освен усвояване на материала по един такъв по-приятен и градивен начин, развиват доверие едно към друго, отдалечават се от електронните устройства, т.е. получават възнаграждения от други източници. И това, което ние видяхме много интересно в интервюта ни с две училища, които персонала на две училища, в които се поддържат зеленчукови градини, е, че се вижда развиването на много ценни умения от децата на различни възрасти и на самоинициатива, на толерантност едно към друго, защото те в градината и започват да общуват с деца, които не са от техния клас, от различна възраст. По-конкретно, едното училище, което участваше в изследването ни, е училището за деца с увреден слух, където там има особено предизвикателство в това децата да се
възпитат, не само да се образоват, но и да се възпитат като хора, които имат вяра в собствения си капацитет, имат увереност в това, че могат да се справят с проблемите си. И персоналът е категоричен, че през годините, през които са разработили тази градина, наистина виждат развиването на такива умения у децата. Самостоятелност и вяра в собствените си възможности и в това, че могат сами да управляват траекторията на своето развитие, което е изключително ценно. Съответно, не е изненада, че от всички, които изследвахме и в нашето представително изследване, 80% подкрепят идеята всяка детска градина и училище да има площа, в която децата отглеждат зеленчуци. Рядко бяха нашите въпроси, около които има такова единомислие, но наистина това се подкрепи от повечето хора. Друг много ясно изявен положителен ефект виждаме върху физическото и психическото здраве. Интервюирани сред респондентите ни, които заявяват, че се занимават с градско земеделие, имаме голяма част, над 60% заявяват, че се чувстват много по-здрави и бодри след заниманията си с градско земеделие. Други над 20% се чувстват малко по-бодри. Но забележете още по-големия ефект по отношение на влиянието върху психическото състояние. Определено се чувстват по-добре психически над 3/4 от запитаните. И тези данни съответстват на това, което откриваме в литературата и в други локации, в други страни. В действителност, дори в места по света, където градското земеделие наистина е за изхранване, където хората населените места се характеризират и с дълбока бедност, с неравенства. Там резултатите са същите. Психически по-добре се чувстват хората, които се занимават с градско земеделие. Много важен резултат е това, когато говорим за насърчаване и политики на градско земеделие при социални групи, които имат нужда от подкрепа по отношение на психичното здраве. И това не са само хора с психични проблеми. Това са, например, възрастните в домове, в резидентна грижа за възрастни, където наистина тези дейности могат да бъдат едно. И са показвали, практиката е показвала, че са много полезни и оказват много добър ефект върху тези хора. Допълнително тук и просто изреждаме данни, които няма как да ви покажа всички графики за тях, но са важни, затова просто ще ви ги набележа. Това, което казахме, че не само при децата и при възрастните градините, общностите градини, но и по принцип заниманията дори в лични градини, хората, които градинарстват, са обикновено с различни интереси, статус, професии, но обичат да контактуват помежду си и това ги обогатява и ги прави по-толерантни към различните. Връзките, междупоколенческите връзки са също много важни. Ние видяхме в нашите градини, които изследвахме, че възрастните хора се чувстват много ценени, чувстват се, че в тази градина тяхното присъствие е важно, защото учат младите ентусиазирани, но без опит градски градинари, на умения, които те са също наследили. Така че тази междупоколенческа връзка и използването на опита на възрастните също е много важен и може да се използва. Както споменах, за децата с увреждания също е много полезно и е доказало ефекта си в това да ги прави разбира се, да ги успокоява, но и да възпитава от тях важни личностни качества. На ниво общност, градското земеделие засилва общуването между съседи
и е предпоставка за по-дълбоки връзки, които се простират извън самото производство на храна. Това го видяхме във всички групи, които изследвахме. И самото съживяване, обживяване на общите пространства е нещо, което кара хората да се чувстват и много по-тясно свързани с тяхната общност. Тук съм споменала два цитата, които илюстрират това. Че самия факт, че имат място, където да се събират около храната, е променило и тяхното усещане. Сега всичко това казано ни води и до въпроса доколко градското земеделие и практиките му могат да бъдат използвани за решаване на по-дълбоки проблеми, като например интеграция на уязвими групи, както споменах преди малко, преодоляване на бедността. Положихме много усилия да изследваме по-конкретно този въпрос и без да влизам в много детайлни подробности, мога да кажа, че в момента в София и в България потенциал може би има някакъв, но е изключително трудно и не виждаме реални стъпки да се правят в тази посока. Има четири основни причини да бъде много трудно да се види реален резултат. По отношение на интеграция, преодоляване на проблеми, например, споменавам много конкретно на хора с зависимости, на хора, които са по някакъв начин социално изключени от в риск от бедност, деца, самотни родители. И това е по четири причини, които ние установихме. Първите две са недостиг на време и ресурси. Отглеждането на храна е свързано с изключително дълъг, с период на изчакване. Тоест, първо трябва да се вложи време, да се вложат някакви ресурси, да се заложи някакъв, дали било то семена и някакъв посадъчен материал. Ако са животни, да не говорим, там става въпроси за много повече ресурси. Тези хора го нямат това. Много голяма част от тях, от бедни хора, са работещи бедни. Това не са хора, които прекарват дните си, чудейки се какво да правят. Съответно, за тях е непосилно да пътуват дълги разстояния, защото имахме един такъв пример, експеримент, който започна през 2017 година за така наречена солидарна градина, в която целта беше с средства, доброволно събрани средства на територия на една от градините да се обособи площ, която да бъде обработвана от такива хора, след което те да, разбира се, да ползват продукцията. Не се получи заради тези фактори. Имаше хора, които им беше просто трудно да пътуват от Надежда, от други квартали. На второ място, масово са неосведомени и им липсват умения за това, казвам направо, да защитават интересите си. Тоест, не можем да очакваме от една до голяма степен обезоръжена от към социални умения социална група да се борят, например, за това да получат парцел, достъп до вода, достъп до електричество, както, например, са направили други градинари, които нямат, как да кажа, нямат екзистенциална нужда от храна, нито от социална интеграция. Те са много интегрирани, но има именно с този си социален капитал, те правят много в градското земеделие. Но когато искаме да подпомогнем преодоляването на тези проблеми, на тези рискови групи, наистина те сами не могат да свършат почти нищо за себе си. И разбира се, както и на всички други начинаещи, им липсват практически знания и умения за земеделска дейност. Тук установяваме, че където в други места, в други локации в Европа и извън Европа, където има успешни примери на социална интеграция на такива уязвими групи, то е било винаги с целенасочени политики отгоре надолу. С регулация, с кампании за осведоменост и така нататък. В заключение,
Вие самите може би също може да добавите към тези заключения, защото всеки изважда различна информация. Имаме два типа фактори, които са решаващи за това дали ще активираме някакво развитие на градско земеделие, което да бъде в посока укрепване на качеството на живот на отделния индивид, на общностната група, на града като цяло и съответно в обратната посока те си деактивиращи. На първо място това е участие и ангажираност от всички заинтересовани страни. В момента в София мога да кажа, че активно действащите са, освен практикуващите градинари, неправителственият сектор, изследователите. Бизнеса до някаква степен също е участва в наши дискусии, но по-скоро, разбира се, те си имат и друг дневен ред. Не очакват някаква подкрепа от местните власти, но за съжаление до момента, когато сме се опитвали да ангажираме местната власт, имаме различна успеваемост. Трябва да сме честни, много неща се правят и да се каже, и да се подчерта, и да се поздравят различни дейности, включително София София план сега, които направиха тази карта с терените в София, които са подходящи за градско земеделие, с това, че се изработи и се прие визия за София, един дългосрочен визионерски, както се разбира от името му, стратегически план за това в каква посока искаме да видим София след през 50-та година и там градското земеделие е залегнало като водещо до някакво различни социални и екологични цели. Но наистина участието и ангажираността от всички заинтересовани страни е изключително важна за това дали ще постигаме реални резултати или ще си останем само с потенциала, който в София не е малък. И на второ място, свързано и с първото, е нуждата от политическа, тук става въпрос не за политическа от страна на политически партийна, става въпрос за регулативна, стратегическа в посока градско планиране, признаване на градското земеделие като дейност, която има някакви ефекти върху градската среда, които се търсят и чрез други градски политики и съответно предоставяне на нормативна рамка, която по някакъв начин да регламентира тези практики. И така, с това приключва нашата формална част, в която представихме резултати от самото изследване. Искам да ви запозная също така и с момент. Нека да видя само дали се вижда на камерата. Ние накрая произведохме един документ за практикуващи, които ето така изглежда. Една такава брошура от няколко страници, в която с много... Така ми е по-лесно да ви покажа. Мисля, че на вас е по-добре, отколкото да ви я скролвам в PDF. Тук буквално с един въпросник и отбелязвайки да, не, вие може да оцените една инициатива, включително и вашата, ако имате такава, за това доколко тя спомага укрепването на и подобряването на качеството на живота в града в тези четири аспекта, за които говорихме до сега. Социален, икономически, екологичен и пространствен. Ако някой се интересува от нея, мога да му изпратя в PDF вариант и да си я ползва. И също така издадохме и разпространихме в Софийска община тази малка брошура с препоръки за местната власт. Защо и какви са причините да се стимулира градското земеделие? Как? С конкретни стъпки. И разбира се, с някои данни, които биха ги убедили, че това не е лоша идея. И така, колеги и приятели, от моя страна, това бяха някои подбрани елементи на нашите резултати. Заповядайте да поговорим. Има ли неща, които останаха неясни? Въпросът на Гаврил Гаврилов след малко също ще го адресирам. За съжаление, там нямам конкретни данни за дунавските градове, но може би той ще обясни защо е важно да разберем каква е ситуацията там.
Екатерина Ина, виждам, че дигаш ръка, заповядай. Искам. Чувате ли ме? Чуваме те, Ина, да. Да. Много бих искала да ви благодаря за вебинара и за това, което правите в рамките на проекта. Поздравления за публикацията, за това, че сте най-значимо научно-приложно постижение на нашия институт. Много се радвам и се надявам да продължите работа, тъй като на мен ми се струва много важно и точно това хората да разберат какво си има прави по градско земеделие и практиките, тъй като има много в този град, просто да се подкрепят и да се разпространят повече. Ще ви дам пример. Училището на Амалия, където тя учеше до 6-ти клас, Увекинт, отглежда собствен мед и отглежда растения, подправки основно и някакви зеленчуци. Като тези практики са изцяло вързани с обучението на децата и децата участват много активно в този процес. Аз си спомням колко бяха вдъхновени, когато беше произведен първия мед, когато беше инсталиран първия кошер. Това са страшно полезни неща. Аз самата се занимавам с някакви домашни земеделски дейности от момента, в който се пренесохме от центъра на София в къща с малък двор, където може да се отглеждат различни зеленчуци и виждам как и моите съседи също с голяма грижа се отнасят и към това, което гледат в дворовете си и към зелените площи, които на места са оставени абсолютно изоставени. Опитахме се да правим компост на едно място, но получихме подкрепа от общината, така и така този проект се изостави. Но, примерно, проблема с това, че трябва да се полива с питейна вода, лично мен много ме притеснява и липсата на инфраструктура. Тук също имаме нужда от институционална подкрепа, тъй като трябва да бъдат направени сондажи. Ние сме в Манастирски ливади Запад с много голям потенциал водоносен. Затова нямаме мазета, тъй като подпочвената вода е на доста плитко разстояние, но един сондаж е доста сериозна инвестиция и не всеки от нас би могъл да го направи или ако някой го направи, няма да предостави вода на околните. Това е нещо, което лично мен най-много ме притеснява, тъй като държа да се отнасяме екологично към средата, към двора ми, към пчелите, към растенията. И наистина ви казвам, че за да си отгледам доматите, ми е късно сърцето, че трябва да ги поливам с питейна вода, което е наистина неправилно. Благодаря ви много, благодаря, успех и ще следя и бъдещите ви научни резултати. Ина, много ти благодаря за тези коментари. Много интересно. Ето, отново пример за гражданин, който, освен учен, разбира се, гражданин, който има интерес, има мотивация, но го спират много практически проблеми, които може би, ако има, дори ако не е на ниво столична община, може би дори на районно кметство също може да има и някакъв ефект. Аз бих искала да попитам само Ина, понеже в нашата кръгла маса, в заключителната ни кръгла маса, когато приключваше проекта през 2020 година, имахме също гости от едно училище, които декларираха притеснение за това, че не могат да отглеждат пчели, защото по закон трябва да се регистрира земеделски обект, което е много трудно и в града, и в така по-оживени части. Имаш ли представа? Не, но мога да проверя дали това училище, което е нашето да. Училище, дали те са се опитали институционално да го да се регистрират или просто тази практика останала така извън регистрация. Не знам. Да, мога да проверя. Да, би било интересно, защото също и детски градини казват, че им е трудно, например, те могат да произвеждат, но когато сме ги питали дали могат да използват продукцията в столовата, казват, че е изключено, тъй като заради изискванията от Агенция по храните
и всички други строги регулации. Няма как нещо, което те сами са си го произвели и не са регистрирани и проследявани по всички, правила за земеделски производители. Няма как след това тези деца да го изядат. Разбира се, случва се неформално, т.е. раздава се на родителите. Ще държи връзка с теб, да. Мога да направя тази проверка. Всъщност, един пример само ви давам и няма повече да ви ангажирам за това как бях подпомогната от един проект, всъщност Хапче, гражданска наука се казва, в което участва Института по зеленчукови култури в Пловдив, Селскостопанска академия, ако не се лъжа. И съвсем случайно ми попадна реклама, че търсят доброволци във връзка с един международен проект за 150 сорта домати, които да бъдат тествани, кои са по-устойчиви и по-подходящи за отглеждане в градска среда. Изключително интересен беше проекта. Ако допреди този проект моите земеделски опити вкъщи са гледани с насмешка и така едно съжаление, и не има хобби, ха-ха-ха, дали нещо ще поникне, то трябва да ви кажа, че те ми изпратиха разсъди на 8 сорта, различни български хибриди, испански, южноамерикански. Аз такъв добив на домати до сега не бях имала, трябва да ви кажа, и съм много доволна, даже сега ми се примолих, ако имат следващ рунд на проекта, или да мога да си купя семена, да участвам отново. Така че ето един подобен проект. Те даже казаха, че са им останали семена заради толкова повишение и интерес на хора, които са искали да участват. Естествено, нашия ангажимент беше да гледаме растенията, който както може нямаше правила, но да документираме как растат, кога цъфтат, колко тежат, как изглеждат и така. Истинска гражданска наука. Ти си помогнала на друга дисциплина. Да, страхотно беше. Много ми помогнаха, като те изпращаха регулярно различни хитрини, как по-добре може да се отглеждат доматите, кое се култучи и така. Ето, и виж колко е важен, важен са знанията и уменията. И разбирам до какво правиш, в кой момент мероприятията, които трябва да се спазят. Да, Институт Марица са наистина забележителни. Да. Чудесно е това, но очевидно, ето и оттам имаме, очевидно се показва, че интерес има. Голям. Сега въпросът е как да го направим така, че да има и някаква общност на ценност. Георги, заповядай. Аз също имам един въпрос, но виждам, че и в чата има Деница Маринова един въпрос, който ще го прочета, ако може. Тя пита, че има въпрос дали проучването на застъпва по време и отразяване ефектите от COVID-пандемията и локдауните върху интереса към градското земеделие, но и може би да разширя малко въпроса дали имаш някакво наблюдение, дали имате някакво наблюдение върху това, дори да не го застъпва пряко. Не, за съжаление, приключихме точно преди началото на епидемията, така че там нямаме. Но личното ми наблюдение е, че да, имаше определено засилване на интереса чрез неформални разговори с хората, които организират общностни градини, споделени градини в София. Определено интереса се повишил многократно. Имаха листи за изчакване на парцели, така че да, имаше го това нещо, но има и тук един малко по допълнение към този отговор е, че нуждата тогава беше породена в две посоки. Първо, един страх, че ако си спомняте, това започна март месец, април, и имаше един страх и неяснота за това дали ще се запази целостта на хранителните вериги в едния земеделски сезон. И хората се втурнаха, включително и аз бях изплашена, и започнахме да събираме семена, да се запасяваме. Включително аз и майка ми си купихме семена, които се ползвах следващите 3 години, за да не останем без храна, ако нещо се случи. И второто е, че хората имаха нужда от това да бъдат навън.
И това се отрази също сред приятели, знам. Започнаха много да гледат, да си обработват градини в вилните си места извън София. Така че бих казала, тук им определено, но беше много, как да кажа, свързано с много, в много тесни граници бяха факторите за това и съответно ефекта. Виждам Румяна Желева, че вдига ръка. Да. Георги, ти всъщност зададе ли си в твоя въпрос? Не, аз имам кратък въпрос, но може би след Румяна Желева. Добре, благодаря ти за кавалерската постъпка. Руми, заповядай. Здравейте, чуваме ли се? Чуваме се идеално. Защото аз съм от телефон и току-що изгубих връзка с така, картината, но така или иначе, първо поздравления, щом ме чувате вие, Дона, Марианка и всички колеги, които са работили по този проект, изключително интересна тема, поне за мен, тъй като се занимавам с устойчиво развитие също, от друга гледна точка и основно в икономиката, но поздравления, темата е изключително интересна. Разбира се, аз също като Екатерина се надявам да продължите да се занимавате с тази тема, защото смятам, че COVID-19 наистина беше някаква даде някакъв тласък на заниманията в градовете. Според мен, поне аз като практикуваща го използвах като алтернатива на възможност да бъдем навън, нали, правенето на такива активности, в които попадат във вашата дефиниция за градско земеделие. Аз се включих малко по-късно и затова вероятно съм пропуснала и имам въпрос в тази връзка. Защо София? Това първо, базирали се на някакви данни, предишни проучвания и така нататък. Знаем, че София във всяко отношение е абсолютно различна от останалата част на България. И в тази връзка, защо вашето изследване само в София и точно в София? И вторият ми въпрос, доколко е устойчиво градското земеделие? Или кои негови дейности показват такава устойчивост? И също нещо, което тук и пред преждеговорищите също и Екатерина спомена. Действително, това, което се случи на равнище регулация, е много жалко, тъй като имам конкретни наблюдения за това колко много социални институции в началото на прехода в 90-те години имаха такива стопанства, които бяха наистина насилствено закрити, тъй като и голяма част от там домуващите, било то с възрастни хора или пък хора с някакъв лек форма на увреждане, можеха да работят. Но това впоследствие беше забранено, абсолютно премахната тази практика, тъй като се смяташе, че това е на границата с някаква експлоатация. Сега трябва да се помисли, и това наистина е огромна задача, която вие тук констатирате, на равнище на политиките, как изобщо може да се даде някакъв тласък на тези занимания, на тези дейности от гледна точка на тяхната социална значимост и интегративна полза. За уязвими групи, за групи, които имат някакви дефицити, или те емоционални, нужда от общуване, каква въобще е тази общност на полза. Още веднъж, момичета, поздравления за това, което правите и сте направили. Действително много се радвам за вашия успех. Много благодаря. Сега, преди как да отговаряме... И ще прочета книгата. Много се радвам. Надявам се, че ще е интересно. Нека да се... ако от някой от... Мариана заглушила си микрофона.
Искаш ли ти да, аз тъкмо ще да кажа, ако искаш ти да отговориш преди следващите въпроси, защото аз, как да кажа, превзех платформата, ако искаш аз ще отговоря, ти прецени. Първо аз съм и обещала да й дам книга от моите екземпляри, които са ми останали. Те половината ги раздадах вече, но за нея разбира се, че ще има екземпляр. Благодаря и за въпросите и така за оценката. Сега за София, да, аз обясних в началото, ти може би си изпуснала, Руми, но първо избрахме София. Нали мога да отговоря, Дона? Да, разбира се, да. Моля. Избрахме София първо поради това, че в пилотното участие на Галя и на Дона в европейската мрежа КОСТ, те бяха избрали практики, ако не ме лъже памета, които бяха около София, нали, за да могат по някакъв начин да се включат в така наречените кейс стъдита в рамките на мрежата. И след това, освен това, нали, все пак Дона беше малко по-навътре и с заинтересованите страни, с вече наличните практики, с интереса, все пак София, нали, най-голямото село в България, да го наречем. Решихме, че наистина по-добре да започнем от един по-добре развит случай, отколкото да се захванем с няколко, където някакси нямахме и достатъчно информация, за да можем да проучим, и примерно нямаше да бъде лошо да се вземат два или три региона или градове и да направим сравнение, но сега вече, като сме стъпили на тази фундаментална база и с емпиричното изследване, това може да бъде следваща стъпка на следващ проект. Просто поради всичките тези ограничения и нали, факти, решихме, че е по-добре да останем само на примера на София. Ако Дона няма какво да спомене нещо, или Зорница да каже, ако е тук. Да, ще добавя, но да, нека и колегите, ако искат да се включат по този, по въпросите на доцент Желева. Аз на този етап нямам какво да добавя. Тук съм, разбира се, слушам. Добре, Зори. Има и още всичко, което доцент Драганова каза, като причини са абсолютно точно така. Има и още една, и тя е, че искахме да изследваме максимално голямо разнообразие от заинтересовани лица и типове градски градини. Защото градското земеделие е нещо много традиционно в България. Има го навсякъде, във всички градове, като практика за отглеждане на зеленчуци в градината, семейно, фамилно занимание. Но това, което ние искахме, е да имаме цялостната картина на, да кажем, общностни градини, т.е. градина, която, сега тук влизаме в дефиниции, един настоящ текущ проект европейски вече направи, може би, последната дума в науката, са 6 типа, пак разбира се с много замъглени граници между тях, но наистина в София можехме да имаме средата, в която имаме максимално различни типове градско земеделие, максимални, възможно най-различни типове потребители, заинтересовани лица, неправителствени организации, които се занимават с това, администрация, общинска, областна, други ближни институции, градини, училища. Тоест, искахме да имаме максимално цялостен пакет за изследване. Разбира се, тежата е добре да го сравним, но имайте предвид, че нашия бюджет, който ни беше отпуснат от фонда, за който ние сме много благодарни, защото ако спечелихме проекта на третия път, ние бяхме толкова... Ние просто искахме да изследваме тази тема. Не сме се закачили просто защото някой е предложил финансиране. Ние искахме години наред. Три пъти в рамките на 5 години кандидатствахме. И в края на края спечелихме този бюджет, който ни беше, как да кажа, ние бяхме изключително икономични и смятам, че постигнахме максимума с много малко и щеше да ни бъде абсолютно невъзможно да направим сравнението. Ние знаем от по линия на други проекти, по линия на лични познанства, какво се случва в Пловдив, какво се случва в Варна, какво се случва в Троян от 2 години, където наистина има, може сега, това е единственото място, където сме идентифицирали реална общинска визия в посока градско земеделие. Там са решили и са обявили публично, че амбицията им е да произвеждат в общинска
общинска градина, био, зеленчуци и плодове и мед за децата в детските заведения в града. Имаме данни от Ботевград, но това са спорадични, не са, как да кажа, не са обобщени данни. И това, тук стигам и до въпроса на Гаврил. Много ти благодаря, че зададе този въпрос предварително. За съжаление, нямаме данни от дунавските градове. Много ми се искаше днес да се обадя на познати хора, просто да попитам. Нямах тази възможност, ти ще ми простиш. Но може би след това, за да съберем и още въпроси, ти ще допълниш. Има ли специална, как да кажа, специална характеристика на Дунавския район, който ние трябва да вземем предвид. И по другите въпроси на доцент Желева, доколко е устойчиво? Сега, понеже ние в този настоящ проект, който споменах, работим именно в посока устойчивост и градско земеделие, и в главата ми те са разчленени на най-различни теми, имаш предвид доколко практиките са устойчиви или доколко един проект на градско земеделие се създава и после какво точно имаш предвид по доколко е устойчиво, за да ти отговоря по-точно? Да, доколко се възпроизвежда, доколко, примерно, вие говорихте там за приемственост и така нататък, дали имате данни за такива, дори не за проекти, индивидуалните дейности, колко дълго продължават. Да, значи в този смисъл, т.е. като тайм, да. като живот. Специално не мога в момента да кажа кои са по-устойчиви. Кои не, но имаме данни, които са публикувани в... сега ще ви излъжа, вече не знам в коя статия ги публикувахме, но определено се вижда, че там, където имаме по-продължително продължаващи дейности, имаме няколко фактора. Единият фактор е инициатори да бъдат същите тези хора, които след това практикуват. Тоест, в тези случаи, в които има и външен, ще го нарека, инициатор. Да кажем, някой решава дали ще бъде фирма, за да осъществява някакви цели на корпоративна отговорност или някоя фундация. Решава, че ще създаде градина тук, за да помогне на местната общност. Ако местната общност не участва в... дефинирането на целите, в решаването какво ще се отглежда, как, кой да участва. След това тези инициативи имат по-голям шанс да не просъществуват. И обратно, там където практикуващи са тези, които са изстрадали, казано съвсем, съвсем направо, и са заложили собствените си идеи, те съответно имат и някакси логично, че имат логично обяснение. Те имат и по-голяма мотивация да продължават тази дейност. Разбира се, има вече и много по-така детайлни проблеми, като например едно училище, в което детска градина, не училище, си имат компостер, имат си зеленчукова градина, имат си ягодова лихичка. С години наред една недоброжелателна съседка им прави пакости и те в край на краища просто се отказаха, защото борбата беше неравна. И тук пак идва нуждата от някаква закрила на регулативно ниво. Тоест да няма право някой, сега това ще се реши, може пък и да има право, може демократично да решим, че не е чак толкова ценно и е по-важно да има райграс, отколкото един компостър, нали? Това пак казвам, ние не казваме, че е панацея градско земеделие, но при всички случаи диалог трябва да има. И последно, как да дадем значимост на градското земеделие в неговата полезност за общността. Ами ние като учени това правим, което можем. Даже и днес на нашия вебинар присъстват представители на Зелена София, които са изключително ангажирани по темата, за което съм много благодарна. И ние работим в тази посока, правим каквото можем като изследователи, които могат да покажат данните. Тоест, ако се правят някакви политики, те да бъдат базирани на, както се казва, evidence-based
policies. Надявам се, че отговорихме на въпросите. Професор Дойчинова, имате ли нещо против да дам думата първо на господин Стойчев, защото той дигаше ръка по-отрано? Много благодаря. И след това и на вас. Заповядайте, Станимир. Здравейте отново. Благодаря, госпожа Дойчинова. Много харесвам темата за градското земеделие, но като че ли фокуса на изследванията и на хората, които са събрани, са повече обърнати към градско земеделие на ниво социум. Какво връзките в обществото, които практикуват такова земеделие и как то се отразява върху тези, които го практикуват. Моето виждане е дали и интереси са насочени по-скоро към потребителите в градската среда. От продукти, които са произведени от градско земеделие, защото за мен градското земеделие не е само градските градинки в училища, на двора, за самообслужване и за самохранене, за да си спестиш да отидеш до пазара и така нататък, а с цел преотвъртяване, прекъсване на веригата на дълги доставки на продукти до големите консуматорски центрове, като София, да речем. И в този смисъл, мисля, че вашия цял екип би следвало да направи някакво изследване върху това, какви продукти се търсят от голямата милионна общност в големия град като потребители и какви са формите на градско земеделие, които биха могли да се практикуват, за да може продукцията от това земеделие да отива за пазара в ресторанти, гурме ресторанти, супермаркети. Сигурно знаете вече, че в една голяма немска верига вече има две малки оранжери, които произвеждат подправки. И там отива градинар, който ги обслужва. И те се харчат доста добре. И това също е градско земеделие. Нищо, че е в супермаркет. Моят интерес към тази тема е в тази посока, защото ние работим по темата производство на фуражи за животните при условията на vertical farming, на вертикално производство, но тези продукти, листни зеленчуци, подправки и микрогрин се произвеждат и при условията на vertical farming също в градска среда, където би следвало да се изследва връзката между производителя на тези неща и потребителя. И тук устойчивостта на една такава практика е много значима. Защото аз не отричам и много се радвам, че има деца в детски градини, които го правят това, учат се, връзка с земеделието, всичко това е прекрасно, повече от добре. Те трябва да го правят, трябва да продължават тези неща. Но на практика потребителя в големия потребител няма време да се занимава с това. Той не е толкова обърнат понякога към доколко продукта е чист, доколко е замърсен с нитрати, с химикали. Така че той иска да има една добра, евтина продукция на пазара, която да му бъде достъпна. Пък сега времето не е точно такова с гурме ресторантите, спадна потреблението, обаче на практика това е една огромна ниша в градската среда. Огромна ниша. И не случайно тези две оранжери се появиха в супермаркет в България, в София. Да. И утре, други ден, изследвайки ги, ще напълнят всички супермаркети, както с тези две малки оранжерии, светят, поливат, пръскат, ще направят и по-големи. И никой не може да ги спре и ще го направят. Интересът ще бъде значим. Благодаря ви, приветствам всичко това, което сте направили и ще следя
с много голям интерес това, което ще последва. Вярвам, че ще последва. Успех. Много благодаря, Станимир. Това е страхотен въпрос. Да, с такова впечатление останахте за нашия фокус, защото върху него избрахме да бъде днешния семинар. Изследвали сме и този въпрос, включително го има и в икономически анализ, с който може би професор Стоянова, ако иска да вземе думата. Но преди това само да кажа две неща. Абсолютно. Изследвали сме с една дума заключение, което имаме, е, че има ниша, която може да се развива. Защото вие вече говорите за бизнес и връзка между земеделски бизнес и потребление на местна храна. Нали, за това говорим. Включително и община София през 2016 година приключи един проект, който завърши с концепция за така наречения агробизнес инкубатор в район Нови Искър, в който именно това беше идеята, да се създаде една връзка между пазара в столичния град и различни бизнеси, които да произвеждат и иновират в земеделския сектор, в границите на София. Тогава и едни от общинските предприятията за общинските пазари в София също бяха дали съгласие, че те ще помагат в маркетинга, те ще дават възможност за продажба. Тоест, работело се в тази посока идейно. Сега какво се случва, не мога да кажа. Но въпросът е, че отговор на въпроса ви, който аз мога да дам, е, че потенциал има голям в София за това. И сега професор Стоянова, извинявайте, професор, просто да се довърши, да довършим отговора на... Извинявам се и аз. Заповяда и Зорница. Благодаря, Дона. Кратка ще бъда, тъй като виждам, че има и други изказващи се, а времето напредва. Две основни неща. Да, отговорът ми е по-скоро към господин Стойчев. Той също провокира у мен така желание да се изкажа. На първо място ще кажа две основни неща, които се разкриха с изследването, което беше проведено по отношение на икономическите ползи от градското земеделие. Първо, нашите респонденти разграничиха ползите на две основни групи. На първо място ползи за индивида и на второ място ползи за обществото. Само че, така, до тук приключваме, може би, с положителността на определените ползи. След това, основно друго обобщение, следствие на изследването е, че респондентите не виждаха големи икономически ползи вследствие на прилагането на градско земеделие нито в дългосрочен, нито в краткосрочен аспект. И аз смятам, че тук причината е точно това, което каза господин Стойчев, мащабността на нещата. Доколкото си спомням от това, което така подготвяйки литературната справка още в началото, имаше една група, има група на автори, които считат, че мащабността на развитието на градското земеделие зависи от развитието на страната. И колкото нали, имаме развита страна, толкова и самата мащабност е по-голяма и съответно и икономическите ползи по-големи. Така че подкрепям тук Дона, че има потенциал за развитие на градското земеделие в тази посока, за която стана въпрос, за която говори господин Стойчев. И аз смятам, че също развивайки се в тази посока, пък ще има потенциал за развитие на икономическите ползи вследствие на прилагането на градско земеделие. Благодаря и се извинявам, че така преварих няколко човека. Не, благодаря много за доуточнението. Беше важно от икономиста в екипа. Благодаря ти. Професор Дойчинова. Благодаря, Дона. Колеги, наистина ви поздравявам за това, което сте направили, за резултатите и без да искам се върнах назад още повече, че в момента ще издавам компютър, който явно когато сме готвили кост-конференцията ми е бил текущия компютър. Тъй, че без да искам се връщам към 14-та година, мисля, че беше, когато дойдоха Дона и Галя
И като казаха градско замеделие, казах пастакова, бутиково, до сега нали, не бяхме се забавлявали тук в нашата катедра. Но виждам, че в годините изключително много така се разшири кръга от въпроси, които те свързаха с неговите ефекти. Може би така индиректно до някъде следях и работата по проекта ви, затова не ме изненадаха резултатите. Това, което ми се струва, че искам така да подчертая, е желанието на екипа, нали, доцент Драганова също и колегите, които участват, да продължат и да от, може би това първо изследване, което по-скоро очертава място, роля, да продължат по-натам с оглед постигане на вече по-сериозни резултати, разбира се, и в същото време популяризирайки идеята и различните аспекти на това градско замеделие. По повод това, което каза господин Стойчев, да, вероятно все повече ще бъдат тези оранжери, които различните търговци, търговски верики или други ще направят в градски условия. Тук обаче идва другия въпрос, че като учелито сега, говорейки за такова замеделие, извинявайте, ние като чели подразбираме едно така с екологично насочено, т.е. с такива технологии, които водят до една местна храна, но произведена по-скоро по технологии, които ние ги наричаме, нали, екологични или поне с щадящи към природата, което е особено важно. Иначе бизнесът, особено при разрастващи се тези градски райони, да, те ще бъдат на градски територии, но често ще има такива оранжери, които продуктите от тях, вероятно, нали, подложени на анализ, ще дадат резултати, които ще ни накарат като потребители да дръпнем назад. Тоест, но това е друг аспект. В края на краищата професор Стоянова така добре се го защити с повод по-малкото, може би фамилно. Другото е вече въпрос на други интереси и разбира се на свързване в веригата на доставки и възможността, колкото се може, по-къси да бъдат тези вериги. Но така ли иначе виждам, че времето напредва. Още веднъж поздравления за това, което правите. И разбира се, виждам много други направления, по които е възможно да тръгнете и виждам, че в някои посоки вече сте и тръгнали. Благодаря. За мен беше много интересно участието днес. Много благодаря, професор Личинова. Да, това, което и аз пропуснах да кажа в отговор на господин Стойчев, и като резултати от изследване, ние виждаме тези общности, които имат интереси към точно този вид продукция. Част от резултатите има един голяма част от изследването, върху която се съсредоточи доцент Драганова за въобще за устойчивите модели на потребление. И виждаме, че макар че те съществуват, макар че имаме повишен интерес, все пак той остава ограничен в сравнение с целия пазар, който имаме в София по-специално. Гавриил, заповядай. Да, здравейте. Чувате ли ме? Чуваме те. Благодаря. Много интересна тема. Аз много се вълнувам от тази тема и може би така за първи път се сблъсках с този термин в началото на моята дисертация в Пловдив, когато попаднах на една книга от Жанет, където имаше за историята на Тракия и Дона имаше една публикация за ранчетата. И аз спомням като дете, моят дядо беше спортен организатор на Тракия и трябваше да се направят 12 спортни площадки. Общо взето конфликта беше между притежателите на ранчета и, нали, държавата тогава и властта. Конфликтната зона бяха едни и същи терени, които трябваше да се асфалтират за спортните площадки. А сега, защо интереса ми е към Дунавския район? Всъщност аз последните година и половина много активно работя там в тази част на България и в още няколко дунавски държави. И това, което ми направи впечатление, е, че
В по-западните дунавски държави, Сърбия, Румъния, там нагоре към Унгария вече, Словакия, техните пазари имат много засилена такава фермерска част и обикновено най-добрите, така най-колоритните производители са с български произход. Особено в Братислава и в Будапеща и всъщност, ако приемем, че градската култура в България е дошла през Дунава, бихме могли да приемем, че градското земеделие в дунавските държави е дошло от към българските градинари, които са занесли там тази традиция. И понеже сега се опитваме да развиваме дунавския район в България, определено имаме големи дефицити по отношение на този тип култура. Нали? Предлагане на храна, отгледана в градините, в града или около града, на пазарите в дунавските градове. А не бива да забравяме факта, че Образцов Чифлик е първият такъв целенасочен експеримент в близост до Русе, по същество градско земеделие, още по времето на края на Османската империя. И това, което така исках с вас да споделя, нали, те са няколко неща, но по отношение на това как можем да вкараме тази тема по-задълбочено в средното образование, аз сега в момента помагам на един народен представител от Русе, който е в Комисията по образование и наука, и с него мислихме някакви варианти как да задължиме така наречените иновативни училища да притежават подобен тип активност, някакъв тип градина, нали, свързана вътре на територията на училището, и това да бъде условие, за да бъде признато за иновативно училище и да има някакъв вид допълнителна извънкласна дейност, свързана с земеделие в градски условия, нали, в училищни условия. Това е така някаква инициатива, която сме подели. А иначе просто сега по 2-3 седмици се опитвам да изграда един план за бъдещи действия в Русе, в община Русе и в град Русе, свързани и с градското земеделие и с стимулиране на устойчив туризъм, просто защото се оказва, че те имат цели 13 общински пазара и нито един фермерски, което е голям пропуск, защото в околностите на Русе има много малки производители, които се занимават вече и с биоземеделие и така с различни експерименти. Един от тях е мой приятел, стопанен на хижа в близост до Русе, и той вече има няколко такива програми за деца и за възрастни, свързани с пермакултурно градинарство и дори с пчеларство за деца. Така че оттам идва интереса, нали, за Дунавския район и по-специално за Русе сега, а и може би заради факта, че ние създадахме като част от нашия проект Данурб, създадахме един етикет за качество Данурб, който стимулира общата дунавска култура в 6 дунавски държави. И аз забелязах, че номинациите от някои други държави, особено в Унгария и в Словакия имаше такива номинации, на местни градски земеделци, които си предлагат производството на фермерски пазари. И просто исках да го споделя с вас това, защото очевидно, за да се опитаме да стимулираме този процес, ние трябва да имаме различни подходи, да не сме само изследователи, а да бъдем и активисти. Аз сега в случая съм по-скоро активист, отколкото изследовател, и ми е много ценна тази информация, която вие ми давате, защото до сега не съм мислил от тази гледна точка, за което ви благодаря. Много благодаря, Гаврил. Аз направих един голям пропуск, когато каня участниците в дискусията да се изказват, да не ги моля предварително да се представят, защото аз познавам голяма част от вас, но вие не се познавате, и хубаво беше да се знае кой говори всъщност. И Гаврил, да, наистина интересна, и интереса ни като научна гледна точка и като активист. Аз също се изкушавам от активизма, може би прекалено много, но харесвам и много ми отговоря ми много точно на въпроса какво всъщност можем да извлечем като
посока за търсения в бъдеще от Дунавския район. И също, ако мога да обобщя, ако съм те разбрала правилно, и поне аз за себе си останах с такова заключение, че наистина е много интересно да търсим иновацията чрез историческото културно наследство, което всъщност градското земеделие също представлява. И в други проекти, в които работим в момента, това също излиза. Включително тук отваряме една скоба между на практика на 20 април в София ще дойдат колеги, специалисти от изследователи, но и представители на различни градове, градски общини, които правят политики, които се занимават с влиянието върху политиките за градско земеделие. На 20 април в София ще имаме конференция, на която всички сте поканени. Ще ви изпратим програма, когато наближи събитието, но тя е на тема Next, What's Next for Urban Agriculture, за Европа. Какво искаме, как искаме да развиваме градското земеделие, в каква посока, така че наистина да има ползи за всички, не само за обществото, както каза и господин Стойчев, но за всички, и за бизнеса, и за пазара, и за отделните хора, за семействата, наистина как искаме да се развива, така че вие сте добре дошли. И това, което беше интересно и за колегите, е да обвържем бъдещето и с миналото. И традиционното наследство, за което ти говориш в дунавските градове, наистина е много интересно. И тук, сигурно както на всички нас, веднага ми се появяват идеи за бъдещи изследвания. Така че, Гаврил, държим връзка и ще мислим какво да правим в тази посока. Мога ли само да добавя, понеже темата на днес, на вашето събитие, е градско земеделие и качество на живот. Да, да. И всъщност компонентите на качеството на живота в нашите големи градове, така да ги наричам, те са от различен порядък. Нали? По един начин гледаме на мръсния въздух, на шума, на липсата на зелени системи и така нататък. И може би този тип активизъм, градското земеделие, той би могъл да по някакъв начин да рефлектира и върху състоянието на тревожност и на стрес. Защото, нали, има изследвания, че хората в градовете са все по-така податливи на психични отклонения заради липсата на активност, на физическа активност. И ние точно с тази тема сега се занимаваме в Русе и дори обмисляме как към компонентите на качеството на живот да добавим и неприятните миризми, защото те със сигурност присъстват като дразнители в градския начин на живот, но все още нямаме по никакъв начин никакви регламенти за това и никакви ограничения. Просто това исках да добавя. Да, това е интересно, определено. Ами в тази матрица, която посочих съвсем в началото, тя е научно-изследователски обоснована, всъщност има като резултат какво вече е откроено в литературата като компоненти на качеството на живот, които са пряко свързани и показани чрез изследвания, че влияят върху кои практики на градско земеделие влияят върху кои компоненти и аспекти на качеството на живот. Така че е хубаво, че вие се занимавате с това. Ако можем да помогнем с конкретни данни, дай знак. Излезе ми, съжалявам от... Да, това, което исках само да ви... Понеже спомена за ранчетата в Пловдив, имаме още 5 минути и не виждам други вдигнати ръчички. Затова ще си позволя пак да споделя екрана с една снимка, която ние от Тракия, преди да бъде заличен последния парцел с ранча, с такива не, как да кажа, те са незаконни, но бяха толерирани с дълги години, десетилетия в Пловдив. И след това дойдоха багерите и ги изравниха с земята. И преди това да се случи, аз бях там на място и си говорих с хората и остана. И всъщност това беше и основата за тази статия в Алманаха. Страки, за която Гаврил спомена, беше през
2015 година, мисля, че излезе тази статия, но наистина тогава видях абсолютната липса на колективно действие от тяхна страна. И когато говорих и с представителите на местната власт, с районния кмет, с дамата, отговаряща за екологията, до някъде дори бяха изненадани, че хората без абсолютно никакъв отпор се съгласиха с... Тоест приеха, те не са се съгласили, защото разговор нямаше, нямало диалог. Просто приеха фактите. И макар, че на тази снимка това, което виждате, е мъничък парцел, който в момента този дядо на две внучки, които са осиротели, се грижеше, отглежда храна за тях от повече от 10 години, на друг парцел, който предната година бил заличен заради плановете на района да направи там парк. И този човек, знаейки, че този парцел няма да просъществува повече от един сезон, си беше пренесъл тази, ако мога да я нарека, барака с всичките си части и с тази отверка, която държи в ръка, разравеше земята. А предният му парцел, както той ми го описа, бил с облагородени дървчета, развити, нали, разбира се, след толкова много години. Тоест, това, което се опитвам да илюстрирам от тази снимка, е вътрешния заряд, огромната енергия и вътрешен заряд да се произвежда, да се създава, въпреки всички затруднения. А представете си, ако тези хора не срещаха пречки, а имаха подкрепа, какво щеше да, какви резултати може да имаме. И затова тук и активиста в мен не може да се примири и може би в някои моменти прекалявам от това да мисля как можем да работим заедно с отговорните институции, тези дейности, наистина да си използва максималното от тях за всички, които могат да се ползват от тези ефекти. И това е дядо Митко, който е на вашите екрани, който си загуби терена. Дона, ако позволиш само една кратка тема за размисъл, говорейки, нали, разказвайки този случай. Аз се замислих за промишленото градско земеделие, защото има такова, въпреки че не е толкова развито в нашата страна. Нали, има други страни, в които все пак имаме вертикални ферми за зеленчуци или други растителни култури. Имаме прилагането на аеропониката, т.е. всички онези иновативни неща, което пак се свързва, нали, с развитието на самата страна. Но да, тези случаи са много вдъхновяващи, но имаме и случаите на голямото градско земеделие, нали, в някои други страни, така че това просто го поставяме като някаква бъдеща тема за размисъл. И като контрапункт, напълно си права. Иновациите и мащабността на градското земеделие. Много си права, благодаря ти за този контрапункт, защото ти даваш този баланс. Разбира се, аз съм фокусирана върху отделния човек, върху общността, а ти имаш перспективата на бизнеса и на, както ти казваш, индустриалното производство, производството, търговската част. И определено и в София има такива случаи, които много интересно, че понякога дори не се разпознават като градски. Тоест, те се мислят в контекста на техните пазари, не толкова в контекста на връзката им с града. В тези случаи, когато връзката с града определено е инструментализирана, както градски ферми, които специално продават само, или, например, само с предварителни поръчки, само с абонаменти, и такива има, както казахме, потреблението все още не е достатъчно широко за тях, но наистина и не ги пренебрегваме. И във вашата глава се говори и за това. Така че да, подканям отново, ако имате интерес към конкретна част, включително обърнете си към вас, можем да ви споделим да четете. Дона, само една така, че ще кажа заключителните думи. Не беше много оптимистичен този финал със случая на дядото, но това пък е реалността. Но това пък трябва да ни дава надеждата, че ето всички хора, които са заинтересовани, които имат желание да, така да се каже, да
въвличат и други хора. Мисля, че градското земеделие ще има бъдеще. Така че ето и човека с отверката е продължил да си чопли земята, защото това му е желанието. Да, Мариана, аз всъщност винаги съм голям оптимист. Самия факт, че днес госпожица Шаламанова от Зелена София е тук с нас и не само, как да кажа, не само формално, тя и екипа, в който работи, са наистина много ангажирани, както казах, с развитието на градското земеделие в София, много знаещи по темата и в сравнение с ситуацията, в която бяхме през 2015 година, когато и професор Дойчинова беше въвлечена с нас в темата, сме много щастливи, че това е така, защото тогава наистина връзката беше съвсем, как да кажа, съвсем формална. Така че оптимисти сме. Да, нещата много... Да. Да. Антония Шалманова, да, заповядайте. Здравейте всички, много благодаря за поканата и интересния семинар, който се получи и за дискусията, понеже чух, че се реферира към моето име, реших да се включи и да кажа нещо и всъщност за нас темата градско земеделие за екипа на Зелена София, част от Асоциация за развитие на София, наистина стана интересна в последните години, като начин наистина София да жителите на града да започнат да мислят по по-различен начин за развитието на града и това как може да подобрим околната среда по един или друг начин. И се радвам, че колегите от Арк Фонд ни поканиха да се включим в пилотната инициатива по другия проект, който също се спомена днес, Citizen. И всъщност в момента работим по инсталирането на малки градинки, вертикални градини за градско земеделие в няколко детски заведения в София. И се надявам това да помогне за популяризиране на темата в обществото и на ниво община, а защо не и на ниво държава, за да може да се намери начин повече хора да се възползват от тези практики, така да го кажем. Да, много благодаря. И благодаря наистина за този ангажиран подход. Ами, колеги, няма повече вдигнати ръце. Много ви благодаря за оживената дискусия и за интереса към нашия семинар. Бих помолила професор Келиан да закрие заседанието. И да ви поканя, прощавайте, професор Килиан, последно изречение от мен. Наистина се радвам, че мрежата на хората от различни, с различни занимания и интереси, които все пак с които сме заедно и работим в посока развитие на градското земеделие и изследвания в България се разширява. Затова наистина много, много ви благодаря и до нови срещи. Благодаря, Дона. Това, което представихте ти, доцент Драганова и другите колеги участници в вашия екип, беше наистина много впечатляващо, много интересно, породи много въпроси. Някои от тях бяха обсъдени, други бяха поставени. Разбираше, вашия акцент като социолози, изучаващи градското фермерство, е върху общността, независимо дали като общността, участваща в градското земеделие активно, като производители или като потребители на съответните продукти или като по някакъв начин засегнати от тях. Проблема е мултидисциплинарен, вие така сте го изследвали. Темата позволява развитие. Това, че вие представяте една граждански ангажирана наука, практически ангажирана наука, е нещо много важно и много интересно. И този аспект на вашата работа би трябвало да се развива и за в бъдеще, защото
Наистина в България има още много да се работи по въпроса, особено за отношението на институциите към градското замеделие, нещо, което е съвсем различно от отношението на институциите в други страни. И тук бихте могли наистина да направите още много. Допълнително към това, което вече сте създали. Така че моите поздравления към вас и благодарности към вас и към всички, които се включиха в уебинара и с желание и надежда за нови бъдещи презентации по темата. Очакваме вашите публикации, научни форуми, научно-практически форуми, на които да представяте резултатите от вашата работа. И разбира се, очакваме и другите участници в семинара на тези нови срещи. Благодаря. Благодаря ви много, професор Килиан. Доцент Драганова, последни думи, ако искате, и от ваша страна като ръководител. Или? Микрофона. Присъединявам се към последните думи на професор Килиан. Благодаря и на нея за инициативата да се организира този вебинар, да се популяризира не само темата, но и вече нашата публикация. На тебе много ти благодаря за това, че изнесе почти цялата презентация, подготовката, желанието, но ние знаем колко си ентусиазирана на тази тема. Продължавай, както и на колегите, които участваха и от екипа, и на всички други колеги или сподвижници, заинтересовани страни. Мисля, че винаги ние можем да сме насреща при интерес, при някакви допълнителни въпроси, срещи и така нататък в полето на градското земеделие. И мисля, че проектът беше едно много добро начало за ентусиазиране, за разширяване на участието на заинтересованите страни, на различните форми на градско земеделие, които виждам и в последните месеци все повече се разнообразяват. И успех на всички. Благодаря и аз за участието. Много благодаря, Мариана. Доцент Драганова наистина беше страхотен мобилизиращ ръководител. Последно един въпрос имаме в чата. Дали ще кача записа от вебинара? Да, на който всъщност мога да го кача на страницата на проекта. А ако някой има проблеми с това да го открие, сега ще пусна тук моя имейл в чата. Така че ако някой, защото има няколко гости, които аз не познавам като имена, включително и Елица Чубанова, прощавайте, ако сме се запознали някъде, не се сещам в момента, но пишете ми на този имейл, иначе ще кача записа на сайта. Тона, не знам как е в Zoom, но обикновено да кажем в Teams най-накрая, когато се спре записа, записът излиза в чата. Не знам. Аз си го избрах опция да се запише на компютъра, така че предполагам само аз го получа. Така, че... Може ли сайта на проекта да го изпишеш? Да, разбира се, веднага. Да, добра идея. Дано не го сбъркам сега, като го пиша. UrbanAgriculture-BE.com. Това е... Дали го има и в анонса, Дона? И мисля, че го беше дала там. Да, в анонса има... Не всички имат достъп до анонса, защото ние направихме Facebook да. Представяне и там ще... Там нямаше линк към... Но в край на краища аз изпратих ви моя имейл, така че може да ми пишете, ако имате затруднения да го откриете. И тогава ще ви го пратя на личен имейл. Много ви благодаря за участието, за това, че останахте и малко по-късно след края. До нови срещи и бъдете здрави. Всичко ми също благодарим. Благодаря. Беше удоволствие. До скоро. До нови срещи. Благодарим за организацията, Дона. Благодаря за участието. Чао. Чао. Чао на всички. Чао.